Здравейте! Днес ще се потопим в един от най-фундаменталните принципи на математиката – числовите равенства. Може да звучи сложно, но всъщност това са просто правилата на играта. Правила, които ни позволяват да въведем ред в света на числата и да започнем да строим нещо наистина голямо – алгебрата. И нека започнем с един въпрос, за да настроим мисленето си. Замислили ли сте се какво е общото между едно математическо равенство и една старовремска, перфектно балансирана везна? Ами отговорът се крие в една единствена думичка – баланс. Точно тази идея за перфектното равновесие е ключът към всичко, което ще разгледаме днес. Добре, нека започнем от самото начало. За да изградим нещо стабилно, ни трябва здрава основа. Какво всъщност наричаме числово равенство? Едно числово равенство е, най-просто казано, твърдение, че две неща са абсолютно еднакви. Получава се, когато вземем два числови израза с една и съща стойност и сложим знака равно помежду им. Ключовата дума тук, както вече се досещаме, е баланс. Например, твърдението, че 5 е равно на 10 разделено на 2 е вярно. Двете страни са в равновесие. Но ако кажем, че 5 е равно на 7, балансът се нарушава и равенството вече е невярно. Толкова е просто, нали? Супер! След като вече знаем какво е равенство, е време да отворим, така да се каже, кутията с инструменти. Вътре ще намерим 4 основни или златни правила, които са ни абсолютно необходими, за да работим с уравнения. Първият ни инструмент се нарича симетрично свойство. И то е супер интуитивно. Само си представете, ако една везна е балансирана, има ли значение от коя страна ще я погледнем? Разбира се, че не. Тя си остава в равновесие. Точно това казва и това свойство. Можем просто да разменим местата на лявата и дясната страна. На езика на алгебрата това изглежда ето така. Ако А е равно на Б, то тогава е 100% сигурно, че и Б е равно на А. А ето един съвсем конкретен пример. Ако знаем, че 16 е равно на 4 на квадрат, можем със същата увереност просто да ги обърнем и да кажем, че 4 на квадрат е равно на 16. Редът изобщо не променя истината. Окей, следващият инструмент е транзитивното свойство. Най-лесно е да си го представим като един вид логически мост. Ако първото нещо е равно на второто, а пък второто е равно на третото, то тогава можем спокойно да прескочим средата и да кажем, че първото е равно на третото. В света на алгебрата това се записва последният начин. Ако А е равно на Б и в същото време Б е равно на С, то няма как логичното заключение е, че А също трябва да е равно на С. И за да стане кристално ясно, нека видим пример с числа. Ако знаем, че 8 е равно на 2 на квадрат по 2 и отделно знаем, че 2 на квадрат по 2 е същото като 2 на трета степен, ами тогава можем директно да свържем началото и края и да заключим, че 8 е равно на 2 на трета степен. Сега се връщаме към нашата везна. Това свойство е може би най-важното от всички, когато започнем да решаваме уравнения. То казва нещо много просто. Ако добавим или премахнем еднаква тежест и от двете блюда на везната, балансът ще се запази. Ключовото тук е, че каквото направим от едната страна, задължително трябва да го направим и от другата. Като формула това изглежда елементарно. Ако започнем с А равно на Б, можем да добавим или да извадим каквото и да е число С и от двете страни и равенството ще си остане вярно. Хайде да го видим в действие. Започваме с вярното равенство 25 е равно на 5 на квадрат. Сега решаваме да добавим 5 и към двете страни. Отлямо получаваме 25 плюс 5, а отдясно 5 на квадрат плюс 5. И какъв е резултата? Ами 30 е равно на 30. Балансът е перфектен. И стигаме до последния ни основен инструмент. Той работи на абсолютно същия принцип, но с умножение и деление. Можем да увеличим или намалим мащаба на двете страни едновременно и везната ще си остане в равновесие. Тук обаче има едно, ама наистина златно правило. Никога, ама никога не делим на нула. Това е абсолютно забранено в математиката. И ето как изглежда това формално. Ако А е равно на Б, можем да умножим или разделим и двете страни с някакво число от С. Стига, разбира се, това С да не е нула. Равенството остава непокътнато. Супер! Вече имаме нашите 4 основни инструмента. Но каква е ползата от тях, ако просто си стоят в кутията, нали? Нека видим как те ни помагат да опростяваме изрази, особено когато на сцената се появят променливи като X. Ето един от най-честите случаи, с които ще се сблъскваме. Събиране на подобни едночлени. Когато имаме израз като 2 пъти X плюс 3 пъти X, ние всъщност използваме едно друго свойство, наречено дистрибутивно.
То ни позволява, така да се каже, да изнесем x пред скоби и просто да съберем числата пред него. В случая 2 плюс 3 прави 5, така че резултатът е 5 пъти x. Добре, достатъчно теория. Време е за една бърза тренировка. Нека затвърдим наученото с няколко кратки задачи. Първата задача 7х плюс 2х. Колко прави това? Давам секунда за размисъл. Готово? Разбира се, че е 9х. Просто събираме 7 и 2. Виждате ли? Лесно е, когато се знае правилото. А сега следващата задача. 9x минус x. Тук има един малък трик или по-скоро нещо, което често се забравя. Не забравяйте, че когато видим само x, това всъщност означава 1x. Имайки това предвид, резултатът е 8х, защото на практика изваждаме 1 от 9. Отлично се справяме. И така, след като преминахме през правилата и малко практика, нека се отдръпнем за момент, за да видим голямата картина. Защо в крайна сметка всичко това е толкова важно? Ами, ето го и ключовия извод. Тези 4 свойства не са просто някакви произволни правила, които трябва да се наизустят. Не, те са самата основа, фундаментът, върху който е построена цялата сграда на алгебрата. Без тях решаването на уравнения би било просто хаотично научкане. Те са нашата гаранция за логика и ред в математиката. И така, след като вече имаме инструментите в ръка, следващият логичен въпрос е: готови ли сме за следващата стъпка? Готови ли сме да се изправим пред истински уравнения? Това е следващото голямо и наистина вълнуващо предизвикателство. Надявам се, този кратък урок за основите на равенствата е бил полезен и е внесъл малко повече яснота. Ако е така и искате да видите как тези инструменти влизат в действие при решаването на уравнения, най-добрият начин да не изпуснете следващата част е да се абонирате. Благодаря